Здравейте, приятели! Песня за душата започна, а аз съм Миглена Хаджипенчева. В добро настроение поставям началото и на днешната ни телевизионна среща. А тя ще бъде изпълнена с много хубава и стойностна музика. Днес ще се насладим на авторските песни на моят гост, поетът с китара Пламен Капинчев. Той има написани над 120 песни с любовна и социална тематика. Но днес, дами и господа, ще се насладим само на една малка част от песните, посветени на любовта. Заради времето, което имаме, само 30 минути. Но следващата седмица ще чуем и песни, които са провокирани от социалната проблематика в България. И така, казвам добре дошъл на моят гост днес. Здравейте, добре дошли, как сте? Благодаря, добре съм. Ще ви споделя нещо. Докато се подготвих за това предаване и слушах много авторски ваши песни. И останах очарована. Песните докосват сърцето, силно завладяващи са и трябва да бъдат популяризирани. Затова се радвам, че сте тук при нас. Имате 8 албума, като 2 от тях са неиздадени до сега, но как популяризирате песните, освен тези албуми? Благодаря ти за добрите думи първо и искрено вярвам, че си откровена и да си говорим на ти наистина. Запознах се с вашия екип, всички сте толкова прекрасни млади хора. Еми, издадените албуми, то е ясно, те са издадени от компании музикални, знаят се много от тях, а неиздадените чрез интернет, YouTube, мои приятели ми правят клипове и ги качват, понякога ме изненадват и без да знам. Събираме се на компания, правим нещо и някой качва нещо после. И така добиват популярност. Така добиват популярност тия неща, които ги няма. Обещах на нашите зрители днес, че ще слушаме песни с любовна тематика днес. Не мога да не попитам, аз съм любопитна жена. Ти ли си лирическият герой в тези песни? Изживяни ли са сюжетите? Еми, повечето песните, които съм написал, са малко или много изживени от мен самия. Но някой от тях, примерно лирическият герой е може би такъв, какъвто бих искал да бъде. Поставям любовта на пиедестал в повечето от песните си, защото смятам, че тя движи света. Нейно величество. Нейно величество, любовта. Да. Нямам търпение да зарадваме нашите зрители с първата песен. Тя е със заглавие Спомен и разказва за една стара любов. В нея има звънна китара, има шум на море, има камина и, разбира се, наранено сърце. Има ли някаква история тази песен? Еми, има, да. То в самата песен си е казано и зрителите ще видят и чуят. Моята стара китара и за старата любов и моето старо момиче. Имаше едно момиче в едно прекрасно време, което, както обикновено тогава, момчетата ходихме в войници, момичетата не ни дочакваха и после ние пишехме такива песни. Нека да чуем тази прекрасна песен Спомен. Музика, текст и изпълнение Пламен Капинчев. Моята стара китара плаче въгъла свита, и камината стара е с пепел покрита. Стара рана в сърцето се обажда и пита, ще остане ли в него цяла вечност тя скрита. В мене спомени стари се събуждат отново и
запалват пожари и бушуват огньове. Моето старо момиче на брега пак ме вика и сърцето към нея като птица полита. Кафе и последна цигара парят твоите ръце, въглен в мене догаря нежното ти лице. Аз целувам, но зная бедното ми сърце е усетило края. Трета чаша кафе и последна цигара парят твоите ръце, въглен в мене догаря нежното ти лице. Аз целувам, но зная бедното ми сърце е усетило края. Надявам се, уважаеми зрители, че вече сте сред почитателите на господин Капинчев, така както и аз съм вече сред тях, и то още след първата песен. Поздравления за тази песен, наистина много силна, въздействаща. Но нека да поговорим откъде идва вашия талант. Пишете и текстовете, и музиката на песните, изпълнявате ги. Ама имам талант. Да. Това много се радвам. Може би е някакво наследство от поколения към поколения. По принцип няма нищо случайно, но сега няма да използвам клишета, че може да имаш талант, но работата е основното, нали, еди колко процента талант и 98% работа.
но благодарен съм на гена си по принцип. Ще почна от моя татко, Бог да го прости, той се отиди млад. Беше един от най-добрите акордионисти тук в околията и много, много меден глас имаше. И свиреше и пееше прекрасно. Дядо ми единия беше гайдарин, а другия свиреше на гадулка, така че явно нещата не са случайни по бащина линия. Татко много искаше да ме научи и аз да свиря на акордион, но по времето на Beatles, Purple, Uriah Heep нямаше как да се случи. Просто казах не китара, защото акордиона е отживелица, за което сега съжалявам. Не, че не умея и на клавир, но не е това, което би трябвало да бъде. Ставам с китарата колкото мога. Ето казах аз, че има някакъв ген назад във времето. Има нещо. Да, но сега ви предлагам да прекъснем за нашия разговор за кратко, за да чуем следващата ваша песен, озаглавена балада за сърцето. Сърцето понякога наивно греши, пленено от дяволски нежни очи. Макар да си страдало, сега не плачи, замълчи ти сърце, замълчи. Не плачи сърце, замълчи, те те лъгаха много жени, но когато умираш дори, малко обич ще търсиш, нали? Не плачи сърце, замълчи, те те лъгаха много жени, но когато умираш дори, малко обич ще търсиш, нали? Мечта най-бленувана за мене си ти, жена най-жадувана при мен остани. Макар да си страдало, сега не плачи, замълчи ти сърце, замълчи. Не плачи сърце, замълчи, те те лъгаха много жени, но когато умираш дори, малко обич ще търсиш, нали? Не плачи сърце, замълчи, те те лъгаха много жени, но когато умираш дори, малко обич ще търсиш, нали? Малко
мислиш на риф. Любовта. За нея често си говорим в песни за душата и за нея пее днешният ми гост Пламен Капинчев. Успяхте ли да овладеете любовта или все още продължава сърцето наивно да греши? Много интересен въпрос, ама много опасен въпрос. Нали, особено за семейни хора. Еми, тя любовта е като птица такава, дето ти хващаш сянката, ама не си хванал птицата по принцип. И ако птицата реши, нали, да ти кацне на рамото, може да кацне и завинаги. Така че няма отговор на този въпрос. Тая песен, която чухме, само да уточня, че може би трябваше да бъде балада за мъжкото сърце. Да. Понеже е от моя гледна точка. Не знам, женските сърца са малко по-различни. Ще напишете и такава песен, аз съм убедена, но сега да ми кажете малко повече за двете стихосбирки, които виждам тук. Да. Талантът ви около поезията, той пък от кого е наследство? Ими, пак аз винаги се чувствам неловко, като се употребява, нали, думата талант. Тия две стихосбирки не съм ги написал, ще ги напиша, защото не знаех точно към кого да бъдат адресирани, към вашия прекрасен екип. Поезия, може би, болшинството от хората по земята са писали нещо, което им диктува сърцето, нещо изживяно, най-вече в млади години. Аз също така бях започнал да пиша. Няма да казвам там от колко годишен. Дори първите ми опити да направя и текст и музика, бях ученик механотехникума в Горна Оряховица. Бяхме първи курс и там всеки курс си имаше група. И батковците ни даваха да свирим на техните инструменти, открадвахме време, създадахме група и дори лятото ходихме да свирим тук и там. Нямахме име дори. Започнах да пиша текстове впоследствие, най-вече от след 90-та година започнах да пиша по-сериозни неща, като имам публикации в вестници, къде ли не, но едва мисля, че беше 2016 година, когато бях забелязан от лясковската общественост поетична и по-точно госпожа Русица Петрова, много съм ми благодарен, че са ми забелязали мои публикации във Фейсбук. Аз ползвам Фейсбук за трибуна, където пишех своите стихове. И те ме поканиха да стана член на лирически клуб по вдъхновение и благодарение на тях са тези две стихосбирки, които аз ви подарявам. Те не са дебели, но в принцип. Но съм убедена, че ще ги чувстват така, както песните. Надявам се, много от текстовете вътре са част от тия песни. От песните, които ще слушаме днес. Питаш ме къде съм бил. Скитах се недрак, немил. Питаш ме дали съм сам. Може би, но вече знам, че има пътища много, че има много любови, че има пътища много, но няма пътека за мен. Че има пътища много, че има много любови, че има пътища много, но няма пътека към те. Близки
продължаваме, дами и господа, разговора в студиото с господин Капинчев, за да разберем откъде идва и неговата любов към старите градски песни, защото съвсем след броени секунди ще прозвучи една много хубава песен. Тази вечер празнувам разлъка. Една от вечните в жанра. То откъде идва тази любов към старите градски? Тази любов идва от песните, които съм слушал от моя баща. Моя баща Александър Капинчев, всички му казаха Сашо. Той си отиде твърде млад, беше само на 43 години, но ми остави толкова много спомени, песни хубави. Тази песен, специално на която ще чуят сега зрителите, тази вечер празнувам разлъка. В мое изпълнение съжалявам, че не умея да я направя така, както я пееше татко. Тя е била любимата на цар Борис III и наистина една прекрасна стара градска песен. Шлагер вечен. Да, нека да чуем този вечен шлагер. Тази вечер празнувам разлъка. Тази вечер празнувам разлъка. Скъп спомен по тепи живя. Налейте да пия от мъка. Едничкият смисъл е там. Налейте да пия от мъка. Едничкият смисъл е там. Защо ли те тебе залюбих? Защо те обикнах, кажи? Защо ли си времето губих? Защо ли не пих до зори? Защо ли си времето губих? Защо ли не пих до зори? Че с вино се лесно лекувам и страдала болна душа, и спира сърце да тъгува. Налейте да пия сега. Спира сърце да тъгува. Налейте да пия сега. С хубави песни и с приятна компания времето лети бързо. Сега сме почти на финала на днешното издание на Песни за душата. Какво би искал да кажеш на нашите зрители? Има ли на кого да благодариш? Да, има на кого да благодаря. Аз винаги съм благодарен на добрите хора. И вярвам, особено след това, което ни сполетя последните месеци, че добрите хора стават все повече и повече. Благодаря на моето семейство, на съпругата ми, на лицата ми, на хората, които са ми помогнали тия песни да бъдат реализирани. Не споменахме всички песни ли са по външ текст или има автор? Да, точно тук искам да уточня, че за мен беше огромно удоволствие. Две песни са по текст на пернишкият поет, на поетът от град Перник, Валентин Желязков Наполитано. Той самия казва, че по принцип той пише само такива много силни, но тъжни неща. Благодаря ти, Вадо, за двата страхотни стиха, на които ми позволи да направя музика. Също искам да благодаря на Валентин Тонков от град Горна Оряховица, в чието студио се записани неща с аранжирането, които чухте, на момичетата, които успяха бек-вокалите, на приятелите, които са ми направили
а клипчета, макар и само с картинки, са ги качали в YouTube, за да могат хората да чуем от стрима от тях. И благодаря и на вас. Още веднъж казвам, твоите песни наистина трябва да достигнат до повече хора. Те заслужават да бъдат чути, да бъдат обичани. И аз ще се радвам отново да се видим тук следващата седмица, за да чуем песните, които си сътворил на социална тематика. С вас, уважаеми зрители, ще се видим отново само след седмица. Бъдете отново пред малкият екран тогава. Вече разбрахте, мой гост отново ще бъде Пламен Пинчев. Довиждане! Сърцето ми не иска отново да се влюбва и да поеме риска, само да се погубва. Не е ли малко късно да продължим отново? Назад не ми се връща, ще продължа напред. Закъсняла обич, не искам да знам, и без тебе мога да живея сам. Времето разделя, но ти не разбра, че ще останеш някога сама. Закъсняла обич, не искам да знам, и без тебе мога да живея сам. Времето разделя, но ти не разбра, отново си сама. Ще останеш някога сама. Закъсняла обич.